не да трябва да намерите, например. Кажете сега, кажете, аз го нямам, може да го погледам, и сега какво правя? Мистерията около смъртта на бебето на Кремена скандализира обществото и предизвика намесата на няколко институции. След като излъчихте първата част от репортажа, днеска ме потърсиха и от Здравна каса във Видин. Причината за проверката е, че документите, които Кремена показва в ефира на България On Air, се различават от тези, които има в наличност при проверката на Здравната каса. Показаха някакви документи, дето аз въобще не съм ги виждала в болницата, и друга епикриза, въобще различна от моята. В епикризата, която имат от Здравната каса, фигурират имената на други лекари. И никъде тези на доктор Вълчева. Написала съм епикризата, независимо от това, че ми се водеше отпуска. В сряда ми изписахте. Вие не сте били на изписването там на обяд? Каза, че трябва да има детски доктор. Вие не бяхте прегледахте ли ми детето в сряда преди да ни пусна? Доктор Вълчева, 19-21 го отпуска. И се връщам от Гърция днес. И сега разбирам за тия неща. Доктор Пламен Филипов се е разписал, че той е бил, нали, на изписването, и някакъв друг доктор Младенов. И ми показват някакви други документи, които, нали, аз не съм ги разписвала в болницата. Не, а имаш ли твоя подпис вътре? Не, подписа не е мой. Прокуратурата също разследва случая. Разпоредена и вътрешна проверка в болницата. В край на краища не може да се пише за лекуваш лекар или изписваш, който не е бил там. Но това е честа практика. И лекуващия лекар не може да се разбере кой е лекувал в края на краищата. По този начин се размива отговорността. Резултатите от проверките се очакват до няколко седмици. За новините On Air, Калин Иванов.